И така, драги зрители, едно леко включване от един така бърз тест на тази май великолепна машина с умопомрачаващи 217 коня сток. Взел съм я да я покарам малко, да я тествам, и в лошо време се случва, но какво да правим, рисковете на професията. Става въпрос, мотора е за мен, не е за друг, в смисъл не го, не рекламирам представителството, но е за това, че ми дадаха възможност да го тествам така качествено. Просто времето е кофти, не позволява истински тестове. Градско, вали, лъзгаво, не става. Значи всичко е окей, този мотор ще го взема. 2021 година, аз даже не мога да го кажа както трябва, RCV4 Aprilia 1100. Не е фактори, факторито е с оковани джанти и с ело качване. Това е малко по-обикновената версия, но вървенето е също. Както Ducati V4 и V4S, така и тук е това време веста. На първо четене мотор е доста така, някак си, аз съм казал други видеа, че съм си дебелак, някак си толкова не ми пречи на, тук на свивката, на тумбъка. Добре се чувствам, седалката може би една идея по-твърда, колкото трябва. Нормално за такъв тип мотоциклет. И това видео ще е късичко така, защото, нали, знам ли, може пък нещата не се получат. Собственост е на един много така голям човек в България, политиката и така нататък. Лично негов е. Имало няколко такива тази марка. И да видим дали ще се споразумеем. Дали ще бъдат коментари? Леле, как заваля. И е такива работи. Та, очаквайте в канала, може би. Аз бях казал преди, че този, специално този модел, нещо не ме кефи много. Най-вече заради предния изглед, но зависи какъв ъгъл се гледа. Като гледаш така по-отгоре, по-отвисоко, си виждате тия като тави, твърде са равни. Но като се наведеш, мотора наистина добива брутален вид. Страшна работа. Голям тест драйв направих. Страхотен. Времето вече сигурно трети месец е такова. Ужасно. Мотор е абсолютно стоков. И между другото е на 680 км. Да отбележа. Значи е 21, но просто не е каран. Няма да мога да го покажа както трябва този път. Опитах се, но ето, заваля яко.
Даже мисля, че това и няма да се вижда картина заради тази вода в момента. Така че приключвам. Чакаме съдоносен момент, дали ще се получат нещата, дали ще има споразумение. И ако станат нещата, ще има видео с този мотор, характеристики, сравнение с другите, които карах. И разбира се, ще има някакви тук козметични неща, пипани, фатилоти. И разбира се, пак ще влезе в пазара в някакъв момент. Защото големите неща наближават. Докато останат, обаче ще карам. Ще пробвам да карам, не. Та така, хора, това е за сега. Страхотно лято, уникално. Чао!